Здравейте! Вие сте с Културата ви търси. Аз съм Дебора и ще бъда водещ на този подкаст. До мен днес стои много важен гост лично за мен. Човек, който може да наречем лидер, вдъхновител, мотиватор, човек с истински важна мисия. До мен стои Мариана Тафрова, шефа. Здравейте! Директор на Център за изкуство, култура и образование София и Младежки център София. Здравей, Депче! Радвам се, че сме заедно в това студио. Представи се за нашите зрители. Шефа. Казвам се Мариана Тафрова и съм директор на центъра от много дълго време. Дори вече не си спомням от кога. Добре, шефе. Каква искаше да станеш като дете? Какво дете си била? Като дете отдавна беше и като всички деца исках да бъда известна, да ме харесват. Опитвах много неща и първата ми посока беше в спорта. Бях приета в 54-то училище, в първата спортна паралелка, която беше тогава в Коларовски район. Все още спортното училище не беше построено и това беше моят старт. Малко по-късно бях част от една детска циркова трупа. Кандидатствах за цирковото училище в Москва, но майка ми тогава каза не мога да те пусна в чужбина, тук ще стоиш. След което кандидатствах в спортно училище Олимпийски надежди. Тогава имаше такова. Приеха ме, опитах. Там имах челен сблъсък с треньора, който ме отказа от спорта. И така приключи моята спортна кариера. Не станах олимпийски шампион, но в крайна сметка спортният дух в мене живее все още. Определено. А коя беше преди да станеш директора на центъра? Като всички младежи, аз дълго време търсих моят път в живота, моята посока. Опитвах много неща. Правила съм най-различни опити, експерименти, дори някои много странни. Но това беше един от начините да разбера кое е моето. Така е. Например, бяха ме назначили в един изчислителен център. Трябваше да прехвърлям едни данни от хартия в компютър. Първите компютри тогава, правец 8. Скучно беше. Не беше моето. Предполагам. После ме назначиха в завод Москва, мебелен завод. На една много странна позиция, където всеки ден трябваше да ходя на товарна гара Север. И да проверявам дали всички дървен материал за завода се разтоварва и дали остава нещо във вагоните. И ако има нещо в товарните вагони, аз трябва да опиша каква е дървесината, колко кубика. И на първата седмица разбрах, че и това не е моето. После работих други странни неща. Например, правила съм штори за прозорци. Тогава имаше така едно предприятие ширпотреб. И това не беше моето. Била съм барман, продавачка и така един прекрасен ден срещам Русана Друмева. Тогава тя беше директор на 54-то училище, понеже се познаваме и тя ме зарадва и си питаме какво правя, учиш ли, работиш ли? Каза ми да, работя, уча, ще ставам учител. Тя ми казва чудесно, чакам те в 54-то училище. Реших да експериментирам, защото по това време имах друга странна професия, бях инспектор в търговията. И реших, че ще сменя изцяло пътя си. Отивам в училището, очаквам, че ще бъда учител, ще ми дадат клас и така нататък. Обаче започва учебната година
те ми казват, чакайте малко, аз имам за тебе друга идея. И накрая разбрах, че всъщност ще ме назначат като дружинен ръководител. Знаеш ли какво е това? Не. Това е днешният така наречен младежки работник. Mm-hmm. Само, че в дружинния ръководител имаше така една политическа линия. Сега младежкият работник има друга линия, така наречените европейски ценности. Да. Общо взето, топлата вода не сме я открили. Mm-hmm. Но отивайки в училище и сблъсъка ми с децата и младежите, установих, че там ми е мястото. Имах пълна свобода, да правя каквото искам. Започнах да реализирам идеи, започнах да мечтая и така там се роди вокална група Връбчета, която стана и театрална, след което се роди и Центъра за изкуства. Той мина през няколко фази. Започнахме да разширяваме нашата дейност. Дадаха ни сграда и към днешна дата, тези, които не знаят, сградата се разширява, за да стане, освен Център за изкуства, култура и образование, да стане и младежки център. И всъщност от всичко, което исках да кажа е, че човек трябва да опитва много неща, за да намери своята посока, своя път и мястото си. И аз го намерих. Понеже спомена Връбчета, много хора не знаят, предполагам, кой стои за текста на Бански на Лалета. И много хора не знаят, че реално тя е на Връбчетата. Знаят. Да, тази... Откъде ти дойде идеята? Когато направихме Връбчетата като група и като формация, искахме да бъде различната група. Защото бяха ни омръзнали пионерските песни, скучни. Искахме така по-атрактивно да бъде. И нямаше много композитори, които да пишат за деца. И използвах популярни мелодии, на които пишех текстове. Така се родиха много текстове. И първият албум на Връбчетата, всъщност втория албум на Връбчетата. Текста случайно го написахме. Бяхме заедно с Валя, един от вокалните ръководители на групата. И седяхме в дирекция образование. Имахме среща с директора на дирекцията. Обаче пишехме текст, докато чакаме. И на една салфетка. Така на салфетките се раждат много интересни неща. Някои геополитически, други творчески. Така се роди текста на Бански на Лалета и стана много популярна песен. Дори в много случаи телефоните звъняха с тази мелодия. Родиха се и други хубави текстове, които успяхме да направим клипове с групата и така дадахме едно хубаво начало, което продължава вече 25 години. Повече. 25. 28. Ако трябва да сме точни. Доста са. Какви качества трябва да притежава добрия лидер? Лидера се изгражда и едно от основните неща, които трябва да може, да работи с хората. Да има разбиране към тях, да е обаятелна личност, да може да ги мотивира, да е добър човек, да не хитрува, да не лъже. Въобще лидера се утвърждава във времето. Всеки се опитва да бъде лидер, но не на всеки му се отдава. Да, така е. Най-вече работата с хората и разбирането. С проблемите им, с всичко, което се... А работата с младежите и с децата? Младежите и децата доста се промени ситуацията в страната. Когато започнах да работя с деца и младежи, те искаха да им се случват интересни неща. В момента младите хора са малко пренаситени от много места.
Всичко им се предлага. И най-вече това с телефоните, което е сериозен проблем там. Там е интересното. Хубаво е, че все пак има младежи, които проявяват интерес към теми, които така ще развият обществото ни. Гражданско образование, въобще цялата тази посока. По-зрели са. Децата и младежите вече са по-зрели, не са както бяха преди 20 години, да речем. Но сега не смяташ ли, че малко или много поради новите технологии, които използват, не прекарват толкова време помежду си, всичко е пред екрана. Изкуството като цяло, понеже нали, натам сме насочени, изкуството като цяло малко остава на заден план и хората не го разбират. Особено младежите, вече и децата до някаква степен, постоянно са на телефоните, в парковете дори стоят и си цъкат на пейките. Това е сериозен проблем, който трудно ще бъде решен. Защото наистина хората спряха да общуват. Не намират общи теми за разговор, което е проблем. Обаче загубиха връзката с хората около себе си и с природата. Най-вече. Технологиите са важни, помагат, но безцелното цъкане в телефона, да гледаш едни картинки, от които нищо не научаваш, това не ти дава посока в живота. Така е. И рано или късно има едни родители, които го осъзнават и примерно ограничават достъпа до телефон или до телевизор или до каквото и да е друго такова мултимедийно съоръжение. Но те са малко. Радвам се, че все пак има млади семейства и млади хора, които търсят досега с природата и искат така да се откъснат от този начин на живот. Защото светът стана, отвори се, обаче не всичко е хубаво, което се предлага на пазара. Така е, децата особено имат достъп до абсолютно всичко онлайн. През телефоните и като цяло и аз смятам, че не е окей. Едно от нещата, които не ми харесва е, че децата много бързо стават възрастни. Този детския период, който трябва да го изживеят като деца, с игри, на открито, с щуротиите, които едно дете трябва да прави, той вече като че ли го няма този период. Много се скъси. И тунинга, например, слезе много надолу във възрастта. Да. Така е. Значи гледаме деца 6 клас, 7 клас, вече са с тунинг и то сериозен. Доста. Искат да изглеждат възрастни, а не осъзнават, че всъщност най-хубавите години, които не могат да се върнат, това са детските години. Иначе цял живот си възрастен. А това, което можеш да преживееш като дете, е много кратък период от време. А как смяташ, че можеш да се мотивират по-младите, младежите, децата, да се занимават с изкуство, да го търсят, да им е интересно от това, защото те се забавляват с платформи като TikTok. Гледат хората там, подражават им, а не гледат филми, не ходят на театър, не слушат качествена музика. Всичко идва от семейството. Значи, когато семейството не е заложило интерес към дали ще е изкуството, дали ще е спорта, семейството напоследък е доста огрижено в битовизмите. Да оцелява. И родителите така полагат повече грижи за децата си до първи, втори, трети клас. После ги остават сами. Това е възрастта, в която най-много трябва да се работи, за да се изгражда интерес към всичко. Слава Богу, има хора, които проявяват интереси към изкуство и към спорта и се развиват в тази посока. Други към технологиите. И така, раждането на младежки център в София е много важно, защото това е един от начините да повлияеме на младежите в онази възраст, в която те все още не са ориентирани и не знаят какво искат, как да го постигнат.
тук е мястото на младежките работници, психолозите, които работят при нас, кариерните консултанти, образователните медиатори, всички тези хора ще помагат на младите хора да намерят своето място. И то не е само към изкуствата, към технологиите, към езиците, към спорта. Изобщо младите хора трябва да се развиват, защото имаме много талантливи млади хора, които трябва да си намерят мястото. Така е. Наистина е така. Спомена за центъра и за неговото разширяване. Ще ни разкажеш ли малко по-подробно за тази твоя мечта? И как се почувства след като разбра, че вече е одобрена? Тази история е много дълга. Тя започна 2007 година. Доста отдавна. Доста отдавна. Всъщност нашият път, както ти казах, тръгна от 54-то училище. Тръгнахме от една стая и искахме разширение, да отидем на по-широко място. Тогава дадаха ни тази сграда на улица Трайн Мир, бивша детска градина. И аз много се страхувах дали ще дойдат децата и младите хора там, извън училище. Обаче те дойдоха. Дейностите, които им предлагахме, базата, която предложихме, направихме един много симпатичен ремонт и те започнаха да идват. 2007 година установих, че вече сградата е малка. И започнах да правя опити за нейното разширение. Отивам при главния архитект на София, Петър Диков, който ми каза, добре, аз ще ти помогна, даде виза за проектиране и аз щастлива отивам в район Надежда, за нас е визата и казвам, почваме да строим. Те ме поглеждат така през очилата и казват, ама ти работила ли си с общината? Викам, защо бе, какво? Минимум 5 години. На мен тогава ми се видя абсурдно и много дълго. 5 години. И те казват, първо трябва да се проектира. Първо трябва да се избере архитект. После той да проектира. После това да се одобри. После да се намерят пари и така нататък. Аз не вярвах, че ще бъде толкова дълго. Те минаха 18 години вече. Няколко опита правихме за разширение на тази сграда, защото към момента в Центъра за изкуства идват 850 деца и младежи на различни форми. Сградата стана малка и всички младежи, които искаха да продължат и след 12 клас при нас, казват, шефе, искаме нещо, дай да продължим. Няма къде. И правихме много опити за разширение на сградата. 2019 година почти бяхме успяли, защото вече имаше готов проект. И преди 3 години мечтата се сбъдна. Сега в момента там е строителна площадка и се надяваме, че до края на следващата година центъра ще бъде готов, нов, с много възможности, с театрална зала, с балетни зали, с компютърни кабинети, с езикови кабинети, с всичко, което предлага съвременния живот. Ще бъде там. Идеята е да дойдат повече млади хора, повече деца и това да си стане нашето място за неформално общуване и социални контакти и от този център да тръгнат новите управленци на държавата. Дано. А някога, въпреки тези премежди и всичко, мислила ли си да се откажеш и да се пренасочиш в друга сфера? Не. Когато попаднах на това място, разбрах, че това е моето и искам да правя това. Нещото, което така ми даваше сила, е това, че първо имах свобода, никой не пречеше. Второ, не се отказвах. Това е най-важното. Значи, за да постигнеш целта, не трябва да се отказваш.
И никога не съм си мислила да правя нещо друго. Напротив. Никога. Не, никога. Въпреки всичко. Въпреки всичките трудности, не съм... Преминавала съм през тях и не съм се отказвала. Не. А кой е най-хубавият тип момент в живота до сега? Много са. Най-хубавия. Няма един. Много са. Всеки един момент, в който сме преживяли хубава емоция с децата и младежите. Дали ще бъде концерт, спектакъл, дали ще бъде някакво общо пътуване, преживяване. Това са неща, които не можеш да ги определиш като това беше най-хубавото, защото Всяко си е различно. всяко си е различно. Да, но от центъра излязаха много хора, с които първо станаха популярни личности от малкия екран. Надявам се, че и ти ще тръгнеш по този път. Беше много интересен живота с тях. Много смешки имаше. И преживяванията ни бяха такива, че с голяма част от тях останахме приятели. Това е най-хубавото. Ето, затова не се отказвам. А какво би променила в днешната реалност? Какво е нещото, Много което... неща. Много? Много неща. Бих променила културата за отношението ни към природата. Чистотата, мръсотията по улицата. Незаинтересоваността. Мисля си за хората, които искат да разрешат някакви проблеми и не намират къде и как. Обикновено младежите не споделят много личните си проблеми вътре в семейството. Го търсят така изповедалния, те търсят навън приятелския кръг, който не винаги помага. И не винаги е приятелски. И не винаги е приятелски. И тук е момента да кажа, че ако някой иска да потърси някаква психологическа подкрепа, при нас може да я намери. Имаме 2 психолози, които, безплатно биха могли да окажат психологическа подкрепа на всеки, който се нуждае от това. А според теб, защо търсят помощ навън, а не вътре в семейството? Какво толкова притеснява един младеж? Генерациите са различни. Значи, родителите определено винаги така да не кажа воюват, но не винаги се разбират с децата, които искат да са по-модерни, по-съвременни, да разчупат стереотипа, да излезат от рамките, които са им наложени, да бъдат бунтари. Обаче не винаги това се случва по най-добрият начин. И някакси това е битката на поколенията. При някои семейства се получава много добре, които дават силна мотивация за развитие на децата. При други не се случва така. И тук е много важно къде попада човек. Каква среда. Дали ще е в училище, дали ще е в център като нашия, дали ще е в семейството или някакъв приятелски кръг. Това са важни неща. И много хубаво, че вече младежките центрове стават държавна политика. Защото за цели демократичен преход от 35 години никой не работеше за младежите. Те просто бяха оставени така да се саморазвиват. И се установи, че голяма част от младежите не знаят какво да правят със себе си, с живота си, със свободното време. Това е проблем, който сега ние се опитваме с закъснение да решаваме. И чакаме с нетърпение новата сграда да се случи, за да може всеки един млад човек да намери неговото нещо при нас. А какво смяташ за родителите, които, например, в сферата на изкуствата? Защото много рядко подкрепят децата си да се занимават с нещо подобно, защото всички знаем, не е толкова доходоносно. И реално в България особено е много трудно да се развиеш в сферата на изкуствата, независимо каква е тя, какво е изкуството.
И те не ги подкрепят. И по този начин не се ли потискат младите хора? Малко Има родители, които смятат, че това да се занимаваш с изкуство е несериозно. Да. И трябва детето да се насочи към някаква конкретна професия, да речем, да даде. Обаче изкуството е начин първо да се забавляваш, нали, в тази възраст, след това да изразиш себе си. Има родители, които пък са много амбициозни. Да. Примерно идва, води детето, което няма много качества за тази задача, която той е дошъл. Mm-hmm. Обаче той настоява. И след едно известно време установява, че може би посоката е друга. Да. Нали, ако не е изкуство, е нещо друго. Въпросът е да го намери какво е то. Трябва да се опитва тая възраст във всички посоки. А как един младеж по-скоро той да превъзмогнеш родителите си, да го направиш, да правиш нещата, които обичаш, въпреки това, което те искат. Защото има много млади хора, които родителите им са с амбиция да са лекари, адвокати, а те искат да бъдат певци, актьори. Ти каква искаше да бъдеш? Принцеса. Тук не знам как ще се уреди този въпрос. Ами, при мен лично не са ме... Те винаги са били зад всичко, което аз искам да правя. Никога не са ме потискали по никакъв начин, но имам много приятели, които родителите им имат болни амбиции, бих казала, да са нещо друго, а те не желаят да се развиват в тази сфера. Това е избора на родителя и неизбежно детето трябва да мине по този път, докато не се утвърди сам като личност. Примерно при нас идват много хора, които се занимават с изкуство, харесва им, но не тръгват по този път всички. Част от тях стават лекари, част от тях стават счетоводители и така нататък, но въобще други професии намират. Но изкуството е нещо, което облагородява, което развива отношение към изкуството и създава една добра публика. Така е. Въобще променя масовия вкус, който е много важно. Нали, на времето беше... Сега не знам за чалгата, аз малко съм встрани от този вид музика, но като че ли хората се върнаха в театралните зали, в концертните зали. Постепенно и аз го наблюдавам. Не, че чалгата е умряла, там има и качествена музика, има хубави текстове, но все пак тази култура ще си остане в нощните клубове, поне така си мисля. Но наистина има доста хора, които вече започват да ходят на театър от младите. Наистина, залите това са пълни. се възпитава. Да. Това се възпитава. На времето задължително ни водеха на театър от училище. Имаше такива седмици, в които класният ръководител те води на театър. Обаче след това имаше разбор. Или на кино. Имаше разбор какво си гледал, как си го възприел, какво искал да каже лирическия герой и така нататък. Но според мен сега трябва да е така. Трудно. За да се възпита културата в младите. Да. Защото не я взимат на сериозно. Трябва да тръгне от семейството, да мине през училището или центрове като нас. Да, така е. Наистина. Ако от семейството по някакъв начин не тръгва, но човека иска чрез изкуството да се изразява и родителите му го спират. Понеже като децата са по-малки и имат амбиция, но родителя не иска да се занимава с това и не иска от малко дете да го пуска да пее, да танцува, да се занимава с актьорско, а по някакъв начин иска да го насочи към езици, към математика. Това са по-важните неща. Другото е на втори план, въпреки че един ден се срещам с един татко, който идва да запише детето си на връбчета и на английски. И аз го питам, къде живеете? Той ми казва на другия край на града. Да речем Слатина, Подуене, далеч от Надежда. И аз го питам, защо оттам идвате? И той казва, защото на връбчета мога да го запиша само тук.
Което означава, че родителят в един момент осъзнава, че и двете неща са важни за едно дете, ако то е щастливо. Голяма част от родителите го осъзнават това. Даже голяма част от родителите осъзнават, че целодневното обучение в училище не е много полезно. Защото детето отива в 7:30 и седи до 6 часа. Той изкарва повече от един работен ден в една и съща обстановка, на един чин, с едни и същи хора. И каквото и да му се случи, то губи интерес и мотивация. То се изморява от това. За разлика от други, които да речем са до обяд на училище и след обед имат други занимания, среща се с други хора, правят други неща. Да. И това е много важно. Голяма част от родителите започнаха да го разбират, други не. Гледат собственото си удобство и комфорт, което не винаги е полезно за децата. А смяташ ли, че сцената възпитава? Или може да превъзпита? Абсолютно да. Първо, сцената е магичното място, където един незабелязан иначе човек може да бъде много ярък и много интересен. И така той да стане личност. И друго, когато сцената обича хората, които искат да се показват. Така е. Такива ярките, които трябва да бъде забелязан, защото прожектора иска това. А има ли хора, които не искат да бъдат забелязани, но пък искат да се изявяват? Да, те обикновено се включват в помагането. Насочват се в професии, които са винаги зад кулисите, но са тясно свързани с целия процес. С целия процес, да. Стават журналисти, стават гримьори, стават режисьори, стоят зад кадър, но са там. Имаме доста такива. Те са доста важна част. Да. От целия процес. Имаме и по-интересни въпроси към теб. Страшни ли са? Не. Винаги ли си била с къса коса? Не. Аз откакто те помня. Да. Имала съм дълга коса и тогава беше модно да си къдриме косите. И беше страшно. Въобще не се харесах и реших, че ще се подстрижа и може би поне 30 години съм с къса коса. Доста. Да. Аз знам, че обичаш да пътуваш. Много. И много си пътувала. Да. Коя е най-интересната държава и защо за теб? Коя те е докоснала така най-много? Много пътувания в цяла Европа, но едно интересно пътуване имах до Китай. 2013 година трябваше да отидем на едно изложение на българските занаяти. Представлявахме България в една западнала провинция на Китай, което беше много интересно. Пътуваме с самолет, кацаме на летището, гледам едни грозни сгради с решетки на прозорците и се ужасявам, че ние ще дойдем че сме отишли в някакво затънтено място. Но колкото повече влизаш към центъра на града, тази картина се изчисти и дойдоха едни лъскави небостъргачи, където се чувстваш незначителен, малък. Жилищните блокове там са на 30 етажа. Минимум. И когато ти се движиш под тези бетонни сгради, то даже е страшно. Гора. Бетонна гора. Това беше интересно пътуване и много неща дори не подозирах, че съществуват в тази държава. Като например? Те са един народ от 1 милиард и 500 милиона. И един ден ни водят да видим едно тяхно малцинство. Което представлява 5% от населението.
и се движихме понеже групата беше голяма, тя международна, по едни магистрали, построени в планината. Тунели, магистрали през планината минават. Нещото, което ме впечатли, е, че държавата дава пари на това малцинство да оправи къщите, в които живеят и да ги направи подходящи за гости. Да посрещат гости. И в това населено място всички трябваше да ходят в автентичните си костюми. Представи си, боженци или копривщица. Всички, когато отиват туристите, всички са облечени в съответната носия. Няма да ходиш с дънки. Много интересно. Да. И бяха направили младежи на твоята възраст шоу-програма, в която представят техни традиции и обичаи. И всъщност държавата даваше пари тези млади хора да имат работа там, да стоят по родните си места, да не бягат към големия град. Това беше интересно пътуване, наистина. Но не бих отишла много. Интересно е, да. Пекин съм видяла, Гуанчжоу. Едно нещо, което ме впечатли в това пътуване, ще ни водят на театър. И аз решавам, че ще гледаме някакъв театър. Отиваме в театралната зала, може би около 1000 места. Няма нищо на сцената. Празно. Почва програмата. И не мога да повярвам на очите си. Цялата сцена беше LED екран. Дъното, кулисите, портала светва и пред нас се отваря една страхотна картина от едни водопади, които са много популярни и така за областта са емблемата на тази провинция. Започват да текат тези водопади, вкараха един подвижен декор. Излезе балет. И всичкото това нещо беше толкова магично направено, че би го сравнила с шоу и то на световно ниво. И това е 2013 година. Просто Китай е една държава, която много напред с технологиите и може би ще има какво да научим и от тях. Всъщност, европейската цивилизация така се е развила благодарение на китайски открития, които са стигнали до Европа. Така е. Така че и това видях Китай. А в културен план, в другите държави, България, като ги сравниш културно, какво ти харесва там? Какво ти харесва тук? Тук ми харесва това, че все пак се опитваме да запазим нашите традиции, обичаи, духа на нашите предци. Не се загубваме. Това е много важно, да останем нация, да останем един народ с своите си обичаи и култура, със своя език. Да. Защото много бързо започнаха да ни подменят и културата, и език. Така. През медиите, през компютъра. Започнахме да си чатим и други такива изрази. А българският език е един богат език. И много хора забравят за това. Трябва да се работи с език. Но е много сложен. Да, но това ни прави уникални. Така Както казват, Господ е говорил на български. Така е. Да, така е. А културата извън България? Културата в Китай, културата в другите държави, в които си била? Сега в Китай имаше нещо, което ми направи впечатление. Това е телевизията, да речем, имаше 30-40 програми, само партийни събрания, но от време на време даваха в парка едни състезания, такива танци на възрастни хора. На възрастни? Да, приличаха малко на гимнастика, но със сигурност
хората, всеки един народ, всяка една нация опитва да запази своята автентичност. Да, светът се отвори, ти можеш да видиш всичко, но твоята уникалност остава да си българи. Да, Където и да си. Да, винаги се връщаш. Където и да си. И аз се радвам, че голяма част от българите, които са по чужбина, първо не забравят песните, с които са отраснали, фолклора, и една голяма част от тях се връщат. Защото виждат, че чужбина Не е толкова хубаво, колкото... тук всичко те държи. Да, всичко. Винаги. А имаме и въпроси от нашата рубрика. Пак ли? Да. Тези вече са ни запазена марка. Какво би казала на детското си аз от името на сегашната си версия? Не знам. Например, че успях да направя това, което съм мечтала. Леле, аз не мога да говоря вече. Добре, аз ще кажа нещо. Не, много ме разчувства накрая с това с мечтите. Много ти благодаря наистина, че дойде, че се отзова на нашата покана. Наистина ти благодарим. Беше много емоционално, поне за мен със сигурност. И на мен ми беше приятно. Успех ти пожелавам и на подкаста, и на теб. Много благодаря.